Здравейте, приятели! Тук съм с Чигъра БГ и Боби Радков. Абонирайте се за тях. Аз съм Хампи Дропчев. За много години. Да, бяхме за много години на вас. Да, бяхме на площада в центъра. Аре, клякайте ме. Аре, клякай, бе. Бяхме на площада в центъра и точно като тръгнахме, изпуснахме най-голямата пиратка. Да, бе, това беше... За жалост, да, ама най-много да ни гръмнат главите от това. Да, бе, знаете ли как се саднахме? Да, но садахме направо. Да, бе, какво стана, всяка голяма работа. Да, като цяло. Да. Да, ай, потърси това. Ето, вижте... Когато напишете в Google кретен си... Ето тук, например, ето така. Ами то се вижда наобратно, май. Чакай, дай малко. Не се вижда наобратно. Ето тук, като напишете кретен си в Google и натиснете първото нещо, ви излиза... Значи на камерите се вижда наобратно, понеже... Сега ще обърнеш таблета и така ли, бе? Чакай. Не, бе. И се вижда не че си. Да, само че наобратно. Само че се вижда... Чакай, дай малко да пробвам нещо. Не. Не става. Това е... Ай сега... Чакай малко. Какво ще правиш? Ще разбери, че... Бе. Айде, почваме войната. И това е от нова година? Не, бе! Знаете ли какво? Ай всички да играят борба. Ще бръкна в тази глава. Айде, главна криеница. Ще бръкна в тази глава и ще видя какво ще изкарам. Така! Хора, вижте Чигъра БГ колко патрона, които не искат да му се пипат, има. Вижте само колко много патрона, които са просто невероятни. Вижте. Чиш си ги съде. И така, хора, изкарах от това нещо мръсен памперс. Много добре. Мръсен памперс. Чорап. Памперса. Чорап. Мръсно. Подредено. Да, бе. Вижте нещо, което може... Чай, дайте на пауза. Боби, как се дава на пауза от теб? Да си закупите от Jumbo. Вижте. От Jumbo, да. Има доста коледни играчки и там неща. И сега ти ще умреш. И вижте... Трябва да е нов годишен клип, не е убийство. Според вас за трябва да има убийство за нова година. Базикам се. Според вас за тази година ще има ли нещо лошо, което ще се случи? Нещо позитивно или нещо национално? Кой не знае? Може да възникне Третата световна война, най-ново това. Изплаших ли те? Малко незнайни профиквания от този случай. Това откъде го закупиме? От Комсет. Това се закупува от Комсет. Двуцевка на ръв. Гледайте го прави. Аре, някой да взема оръжие и напълни с стрели и да. Ни на нов ли или на нова година? Ние правим нова година, човек. Сега не се позволи сега си има стрелял. Не, бе, ти пък. Шега. Ама ай по-далеч. В смисъл? Ха-ха-ха, хо-хо-хо. Ясно. Това е идеалният начин да екзекутираш някой. Хора, я вижте нещо от миналата нова година. Вижте от миналата нова година какво има, което баща ми... Не е грешка на Хелуин, не на нова година. Което баща ми имаше и така се презарежда и пау! Вземи това топче. И е така. Направо задник. А също има и катана, която... Аз малко така я отвързах. Надявам се... И така, Добре, хора, искаме да ви кажем, играйте на Forest и Dead Trigger. Да, The Forest и Dead Trigger са много яки игри. Чекат. Но за жалост има една скъпа игра на име Assassin's Creed Odyssey, която се струва за нея. Играйте и The Witcher 3 Wild Hunt. Да. Какво ще правиш? Жонглиране. Жонглиране.
Така, там се разсипа, бе. Опа! Вижте колко съм добър. Ладно. Перфектен си, бе, пич, перфектен си. Няма що. Прела чашката. Прела чашката. Прела чашката. Паяк, не. Прела чашката. Не. Шмачкаме Малко излишни факти. Малко излишен кадър. Кафе! Махай бутли. Боже мой, кой е това нещо? Ей, тигър! Тигър! Това ще се заснеме идеално. Кое е по-яко, чупа или снапи? Не ще мам... Тя тази стрела е щупена, бе. Кое бе? Какво? Така, ще оцеля камерите. Не бе, ти нормален ли си? Цели всъщност няма проблем. Чакай, дай бе! Дали да се щупят? Ти нормален ли си? Как се щупят? Това е гума. Я вижте някои имитации на оръжия, които... Например... Не знам колко минути са на този. Айде да целим, айде да Тук има целим. едно нещо и ако го махна, вижте какво става. Какво? Ако го сложа, ето вижте. Махай са. Ако го сложа, вижте, няма никакъв звук. Клипът ми стана от 6 минути, май. Да. Нищо бе, сета. 6. Да кажем нещо. И хора... И така вече хора, идва края на нашето видео. Абонирайте се. И честита нова година! Хампи Дорчев, Боби Радков и Тигъра БГ. Късмет, много любов там, щастие. Щастие и други неща. И се надяваме да не възникне Третата световна война. Абе. Какво сега? И най-много, да сте здрави.